И здравейте хора, аз съм Дапроц и тук сме на Коле 2 и това е един епизод на Survival. Ако се питате защо няма епизод на Sky Island, защото нищо се прецака, май ще трябва да почнем от начало, но ние пак ще направим пътя и ще се... няма да умираме. Але, кой ви калиш като мухаме с глава? И сега да почваме клипа. Това е едно оцеляване, Survival. И тук има въглища. Отиди да копаш дърво, аз тук ще разгледам. Тук ще посъбера малко. Парсенци. Да. Между другото, тук ще живеем на гладкото, нали? Аз намерих такова. Хора, знаете ли защо искам да живея тук? Чакайте малко да си... Намерих май овци. Убийки. Чето това до края. Планината ги видя. Брат, тук е най-хубавото, гледайте хора. Имаме си чиста тук. Имаме си 3 вида гори и една мина. Виж, брат, имаме 3 вида гори. 4! А, не. Да, 3 вида гори. С бели дървета, с такива тъмните дървета и снежните байоми, деца. Там има крава. Брат, ела тук бе. Ела да берем заедно дървета. Къщата от какво ще бъде? От дървото. Може ли аз да я направя? Не я шапа. Нещо в интернет. Густана. Ето. Помислиш, че ме ролбакна. Аз съм се обърнал на обратно. Хора, сетих се как да направя къщата. Сетих се. Много яка ще бъде. От бяло дърво ще трябва да поем доста. Аз започвам да правя къщата. Знам, че няма да ни стигне времето. В момента само да кажа съм в Благоевград. Някой ме дискоректна. Я се пробвай пак да влезеш. Имам интернет. Гле. Ето се зарежда. Коле 2 излезна без диска. Нещо му се прецака интернет. Значи, един прост паркур не мога да направя. Къде ходиш нагоре по планината? Знаеш как ще направя къщата? Виж. Чай, аз още при теб не съм се качил. И тук. Уф. Се кача. Давай, да знам, че можеш. Мога бе, спокойно. Съм тъп. Пак сте разхвърляли. Пак някой влиза в тази там ости. Човек на крава имаш тук. Да. И виж. Така. Тук ще направим така къщата. Да ти покажа няма така. И издигаме нагоре. Така. Не, това е къщата. Това ще е пода и ще я издигнем и ще направим тук едни стълбички. Искаш ли? Аз ти говоря. Добре, Еватка, събери малко черно дърво, направи там айтами, аз ще събирам бяло дърво. Там кирка, такива неща. Добре, аз ще взема така, ще направя някои неща. Вземи черно. Ето и после трябва да ходим за това нормалното дърво. Черното си. Нормално? Кафявото. Да. Това е тъмно кафявото. Има още по-тъмно кафявото, най-много макефи. От него много хубави къщи се правят. Може да ми направиш само едно нещо. Какво? Една скирка. Каква кирка, брадва? Брадвата по-бързо шупи. Може да затвориш вратата. Хора, никой не затваря тази врата. Свърчите и мартите. Том. Чай тук и аз да почна да правя. Чупите тук като направя. И с тези ги седи пак. Саплингите ги съди. Кое? Те са останалите дървета малките. Да ги взимам? Да бе, събирай ги. И ги засявай пак. За сега ще направя една брадва и един меч за двамата. Падна ми дървото в това. Нищо. Няма го. Ево бе, ето. При мен има много Аз хвърлям. Хвърлям тези неща. Къде си бе? Ей, тук горе. Имаме си ръкички. Брадва. Спокойно и брадващите. Аре. Том, имай. Ще кикна. Готово. Да ги убием те прасета за вечера. Кажи, моля.
Моля, де, моля. Аз не взимам. Умри! Айде, 5 пържоли за вечеря. 2 на мен и 2 за тебе. Другата на Бог. Другата той да се хапне. И аз ще бера бели дървета, защото някой да правя. Да почна там да строя малко къщата. Малко. Де как изчезнаха, бе? Щеш да... Може трябва да си хора да си изтегля мод, който когато чупя долното на дървото и то на цялото дърво да пада. Гледай, човек. Бъгва нещо. На мен върви с 39 FPS. Ма все пак снимам, иначе ми върви с 60. Добре. И ще засея 2 дръвчета бели пред къщата. Ще стане уникално, брат. Ей, крава, какво правиш, ма? Чай да я убием за батуши. Умри, бе! Ох. Ще направим за някакъв сигурно. Ти знаеш колко ще ни трябва? За епизод половината къща ще е готова. Аз строя много бързо. Чакай, къде паднало дървото? Ето. Трябва да изтаковаме тези въглища. Чайте малко. Чакайте малко. Добре, седем. То. Кам. Кой? Това ограждението почти е готово, дето го направих. Аз имам много дърва. Колко? 43. Супер! Тяка ще да убия. Едно дърво. Я елатка да ми го хвърлиш. Аз тук да правя къща. Даже 3. И там оставих крафтинг тейбъл, после ще го си. За вечерта обикновено трябва да сме направили поне... Вечерта ще спим в дупка, само да ти кажа. Ама няма ли го? Ми да, в дупка ще спим. Как? Ще направим... Ще направим една дупка и ще се закопаем вътре. Колко да ни бият зомбитата. Колко да не умре. Тази крава има сянка. Имаме 4 за едни бутуши, ама няма да ги правим. Не сме срещнали ни една овца. Значи другите животни няма проблем. Аз знае защо макев тук да живеем. Защото хора, имаме си в байом, където има много храна. Например, в байома с тези по-тъмно кафевите дървета има много прасета. Защо? Не знам, нещо интернет. И такова. В този байома имаш кокошки с белите дървета. Аре, стига топ интернет. Топ интернет. Спри малко този клип. Няма да го спираме. Може да го дам на пауза, ама... Глиж, сега тръгна, точно сега. Добре. Дай на пауза. Спокойно е. Аз да не съм нищо. Помислих бялото ни дърво, там къщата ни е за овца. Овца. Мале, някой ви навънка. Това е Боби. Що? Ти включи ли си интернет? Да бе, я изключи и пак включи интернет. На мен ми свърши така. Този клип ще покача на YouTube. Колко минути снима? 9 минути. Той ако са в конектне. Чуйте. Окей, българин. Качи тъпия телефон. Изключи го и пак го включи. Утре го продава, много ми време. На кой? На некой.
такова за пускане. За 5 лева ли го продаш? За колко? 30? Защо? Букебол. Трябва петим пилето. Ма въглищите откъде? Тук много ясно. И разгиля. Ще ми дай дървото преди пак да си излезнал. Къде си ти, бе? Там дето спалнахме. Късто е! Какво? Ох, изкарах си акъла, бе! Ти. Взеха такова. Диди. Мисълното. То зомбак ли? Аре, връщай се бързо, бе! Ти къде си, бе? Там има крипър! Ти чуя ти, той ке те види и ще гръмне. Бързо, бе, идва! То зеления идва, бе! Ще гръмне! Бръмна. 10 минути станаха ли? Едно издържа. Аре, бързо, този клип ще стане по-дълъг от вселената. Да, ще положим. Дай дървата да ти дам. И ми хвърляй. Ще спорим си. Какво направим? Топля манджа. Давай, бе. И сега какво ще правим? Бая да го бои ли? Да, убий го, запази на И някой чудовище къде гръмва? не го барай. Оти вземи гръмни нещо от къщата. Ти. Това гръмна и умрях. Аз виждам също. Са това ще види той нещо. Мох сама! Шитня. Я ми направи нещо. Махай се! Мале! Това за малко да гръмне. Мале, убих го. Боец. За сутринта ще пара всичко. Знаеш каква ми е идеята? Я отиди за още дърво. Не мога, има много паяс. Добре, надявам се клипа да ви хареса. Не. И чао от мен.